Въоръжен обир на инкасо автомобил в Перник. Полицията е на крак. По непотвърдена информация е откраднат 1 милион лева. Прокуратурата даде на съд Кристиян Николов заради катастрофата, в която загина Милен Цветков. Наш екип разговаря с бабата на Кристиян. Вина го, да, разбира се. Всички го виним. Очаквахте ли това да се приберете Коледа? Да. България обяви пореден руски дипломат за персона нон грата. Според разследване на прокуратурата, дипломатът е събирал информация, представляваща държавна тайна, с цел да бъде предадена на военното разузнаване в Москва. Парламентът прие на първо четене предложението на управляващите да се въведе фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор. Това е по света и у нас в 18. Добър вечер. Започваме с новина от последния час. Четирима въоръжени са ограбили инкасо автомобил в района на Перник. Полицията е на крак. По непотвърдена информация са откраднати 1 милион лева. Наш екип пътува към мястото. До края на емисията очаквам включване. Все пак да ви кажа какво знам до момента. Нападателите са избягали с черен джип и са били въоръжени с огнестрелно оръжие. Охранителите на колата не са пострадали сериозно. Вероятно са се разминали само с оплаха. Проверяват се всички автомобили в района и, разбира се, се провежда операция по издирването на крадците. Сега продължавам с това, че внесоха обвинителния акт за катастрофа, при която загина Милен Цветков. На съд е предаден Кристиян Николов, който дрогиран и с превишена скорост на връх Великден помете колата на журналиста и го уби на място. Темата вече 8 месеца следи Иво Никодимов. Иво, добър вечер. Преди месец стана ясно, че прокуратурата е амбицирана да внесе обвинителния акт до средата на декември. Защо? Добър вечер, защото в противен случай трябваше най-късно в понеделник Кристиян Николов да бъде освободен от ареста. Такъв е закона. Едно лице може да бъде задържано с мярка задържане под стража в рамките на 8 месеца, ако също него няма внесен обвинителен акт в съда. Така прокуратурата осигури възможността Кристиян Николов да продължи да бъде в ареста. Днес успяхме да се срещнем и да разговаряме и за първи път след инцидента с представител на неговото семейство, а именно с бабата, за която се твърди, че е отгледала момчето. Вина го, да, разбира се. Всички го виним. Очаквахте ли да се прибере за Коледа? Ами нямам представа как стоят нещата в съда. С тези думи ни посрещна бабата на Кристиян Николов в деня, в който младият мъж е предаден на съд. И само два дни преди да изтече максималният срок, в който Кристиян може да бъде държан в ареста, без да е внесен обвинителен акт срещу него. Предте ми да Николов ще отговаря за умишлено причинена катастрофа, довела до смъртта на Милен Цветков. Кристиян Николов е управлявал моторното превозно средство след употреба на три вида наркотици, амфетамин, кокаин и тетрахидроканабинол. Според обвинението, случаят е квалифициран като особено тежък, защото освен под влиянието на коктейл от наркотици, Николов е управлявал мощния си джип с 99 км в час, което е два пъти над разрешената скорост. Не е направил опит да спре и е застрашил живота на много пешеходци, които в този момент са пресичали пред автомобила на Милен Цветков. Всички експертизи, които бяха необходими, бяха назначени, извършени и приобщени към материалите по досъдебното производство. Въз основа на тях са повдигнати обвиненията, въз основа на тях е изготвен обвинителният акт. Всички материали са предявени на пострадалите лица и на Кристиян Николов. Ако бъде признат за виновен, Кристиян Николов може да получи присъда от 15 до 20 години или до животен затвор. Знам, че е направил беля и ще си излиши присъдата и толкова. Друго очаквате ли да кажа аз? До момента Кристиян няколко пъти иска да излезе от ареста, но съдът отказва да го пусне с аргумента, че ако е на свобода, може да извърши друго престъпление, както и да се укрие. То
Това, което можем да добавим, Софийската градска прокуратура казаха, че ще бъдат безкомпромисни към шофьори, които сядат зад вулана след употреба на алкохол или наркотици. През изминалото денонощие пияна шофьорка в района на квартал Овче Купел е предизвикала катастрофа, от което една жена е загинала, а едно дете е в болница в тежко състояние. Благодаря ти, Иво, за включването. Прокуратурата е отказала да образува досъдебно производство за разпространените аудиозаписи с разговори, на които се чува глас, приличащ на този на министър-председателя Бойко Борисов. От държавното обвинение съобщават, че освен премиера са разпитани още бившия главен прокурор Сотир Цацаров, настоящия Иван Гешев, бившия финансов министър Владислав Горанов. Установено е, че в тяхно присъствие министър-председателят не е водил разговори по телефона с премиерите на Бавария, Полша и Унгария. Не са установени данни премиерът да е оказвал въздействие върху дейността на Агенцията за държавна финансова инспекция и на Комисията за финансов надзор, нито по разследването срещу бившия депутат от ГЕРБ Александър Манолев. Няма данни министър-председателят да се е разпореждал и за проверка спрямо Елена Йончева и свързани с нея лица. Заради липса на данни за извършени престъпления от общ характер, прокурор от специализираната прокуратура е отказал да образува досъдебно производство. България обяви пореден руски дипломат за персона нон грата. Причината е, че според разследване на прокуратурата дипломатът е събирал информация, представляваща държавна тайна, с цел да бъде предадена на военното разузнаване в Москва. Става дума за руското военно аташе у нас, съобщиха официално от руското посолство. Александър Марков, включваме сега на живо с подробностите. Александре, какво е установено по този случай? Да, здравейте, това е поредния шпионски скандал, свързан с дейността на руски дипломати у нас през последните две години. От Министерството на външните работи съобщиха, че незаместник ръководителя на руското посолство връчена нота, с която дипломат от мисията е обявен за персона нон грата и му е даден 72 часа срок да напусне България. Причината е, че въпросният дипломат е събирал информация, представляваща държавна тайна. Това е установила прокуратурата в рамките на досъдебното производство. Според източници на посвета у нас става въпрос за полковник Василий Сазанович, който е военно аташе в посолството на Русия у нас. От държавното обвинение съобщиха, че досъдебното производство е по сигнал на ДАНС. Руският гражданин е събирал информация, която е предоставил на чужда държава, която пък е престъпление по наказателния кодекс. За 3 години дипломата е събирал всъщност военна информация, в това число за брой американски военни разполагани на територията на България по време на учения. Той е предавал информацията на руското военно разузнаване в Москва, като е влязъл в контакт с българин, който е имал достъп до тази класифицирана информация, на когото е обещавана и предоставена финансова облага. От руското посолство отговориха, че обявение за персона нон грата е военен аташе и че, цитирам, безоснователното му експулсиране не спомага за развитие на диалога между двете страни във военната сфера, както и за укрепване на стабилността в Черноморския регион. Руската страна си запазва правото за ответни мерки. Беше разпространено съобщение от американското посолство у нас, в което Съединените американски щати подкрепят усилията на България да защити своя суверенитет и своята сигурност. Оттам посочват, че през последните седмици и месеци, цитирам, ставаме свидетели на твърде много агресивни действия от страна на руски служители, от шпионаж в България до отравяне на опоненти в страната и в чужбина. Разпространено съобщение от посолството на Великобритания у нас с подкрепа за българските действия. Там се посоча, цитирам, че България има правото да разследва незаконно външно вмешателство, което подрива суверенитета. И това е втория за годината шпионски скандал, свързан с дейността на руската разузнавателна мрежа в България. В края на януари двама дипломати бяха изгонени отново след информация на Държавна агенция национална сигурност, че те са се опитвали да се доберат до информация, която представлява държавна тайна. Александър Марков за шпионския скандал с пореден руски дипломат. От днес рецептите за лекарства могат да се издават по електронен път и да стигат автоматично до всички аптеки в страната. Държавата е готова с системата, която е нужна за електронните рецепти, но повечето аптеки остават неподготвени. Оказва се, че от общо над 50 аптечни вериги, малко над 5 приемат рецептите по електронен път. След 15 години чакане на електронно здравеопазване, днес държавата обяви старта на електронните рецепти. Това, което ние сме направили, е да дадем ключа към възможността да има електронна рецепта. Тя дава информация, яснота, прозрачност и улеснение и за лекари, и за пациенти. Лекарят изписва лекарствата, а системата генерира код. И ни е върнала номер на системата с отметка, че е активна, т.е. тя все още не е изпълнена от аптеката.
На някои места личните лекари вече изпратиха до аптеките електронни рецепти. Така, ето рецептите вече е изписано. И аптеките ги приеха. На други обаче, като например в Пловдив, лекарите са готови да издадат електронна рецепта, но няма до кого. Към момента няма в Пловдив аптека, която да изпълнява електронни рецепти. И затова няма как да издам електронна рецепта, тъй като няма кой да изпълни. И в Русе положението е същото. В момента няма нито софтуер изготвен, нито някой по някакъв начин ни е предупредил за това нещо. Ние не искаме да създаваме смут в системата, искаме да дадем необходимия период от време всички да настроят своите системи по начин, по който се изисква, за да работят единствено и само по електронен път. До тогава между аптеките, които могат, и тези, които не могат да работят с електронни рецепти, ще има една разлика. Този стикер на входа, който ще показва, че вече участват в електронното здравеопазване. Народното събрание одобри закупуването на 2 милиона ваксини от фармацевтичната компания Janssen, както и на ваксините CureVac и Moderna. Здравният министър увери, че готвят сериозна разяснителна кампания за ваксините. Експерти на Американската агенция за контрол на храните и лекарствата препоръча на регулатора да одобри регистрацията на ваксината на Moderna по ускорена процедура. Мнението е потвърдено с 20 гласа за, един въздържал се и нито един против. Както и за ваксината на Pfizer и BioNTech, и за тази се препоръчва да не се използва от хора, склонни към алергични реакции. Препаратът на Moderna се препоръчва за хора над 18 години. Своето заключение за него Европейската агенция за лекарствата смята да даде на 6 януари. Предишната дата беше 12 януари. Преди това на 21 декември се очаква решението за ваксината на Pfizer и BioNTech, вече разрешена в Съединените щати. Германия първо ще ваксинират най-възрастните хора. Ще предложим защита първо на тези, които спешно се нуждаят от нея. Обитатели на старчески домове, хора над 80 години, както и тези, които се грижат за тях. В Испания и Унгария започват вакцинацията в края на декември. Ще започнем вакцинацията на 27 или 28 декември с здравните работници. Вакцинацията е безплатна и доброволна. Ще се консултираме с медици дали искат да бъдат имунизирани и ако да, колко от тях. В Полша обявиха национална карантина от 28 декември до 17 януари. В Чехия влезе в сила частично затваряне. Ресторанти, хотели, фитнеси и плувни басейни не работят. Мерките включват и вечерен час между 11 вечерта и 5 сутринта. Сега ще включим Йоана Миланова, която е в Перник. Знаете, там преди час може би стана въоръжен грабеж. Йоана, бързаме да научим от теб какво се случва, как и къде е станал въоръжения грабеж, колко пари са откраднати и всички добре ли са? Здравейте, в момента се намирам до мястото на обира. Той се е случил в един от крайните квартали на Перник. Близо до мястото има клиентски център на ЧЕС. За съжаление, точно в момента не мога да ви покажа самия инкасо автомобил, тъй като от полицията изрично ни помолиха да проявим известно търпение, тъй като в момента тече разследването тук на място, има следователи. Но това, което ни потвърдиха от полицията, че в действителност е открадната много голяма сума пари. Колко точно все още не е ясно, но се появиха информации, че е възможно сумата да е около 1 милион лева. Сигналът за престъплението е подаден около 16 часа. По първоначални данни, четирима мъже са нападнали охранителите и са избягали с парите. Охранителите не са сериозно пострадали. Това, което знаем на този етап е, че извършителите все още се издирват. По-късно сме готови да се включим отново с повече подробности. Благодаря ти, Йоана. Ще допълня информация и към твоето включване. В 19 часа се очаква брифинг на полицията в Перник за въоръжения грабеж. Можете да го гледате наживо на сайта на БНТ, news.bnt.bg. Сега продължаваме с това, че депутатът Валентин Касабов от парламентарната група на Обединените патриоти загуби битката с COVID-19. Валентин Касабов е депутат в последните два парламента. Той е сред учредителите на партията на Валери Симеонов, Национален фронт за спасение на България и заместник-председател на формацията. Парламентът днес запази мълчание в негова памет.
100 гласа за и 48 против, парламентът прие на първо четене предложението на управляващите да се въведе фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор. Дебатът в залата беше само между ГЕРБ и БСП, които се обявиха против предложението. Възнамеряваме този законопроект да стане факт до края на мандата на това народно събрание и да стартира, разбира се, процедурата за избор на такъв кандидат. Ние ще направим необходимото и възможното да бъдат приети тези промени, защото по този начин ще отговорим както на обществените очаквания, така и на очакванията на нашите европейски партньори. Как си представяте съществуването на главния прокурор и на неговия супервайзор, както удачно се изрази уважавания колега Явор Нотев в правна комисия? На главния прокурор и на неговия вариант бис, на неговото алтер-его. Не знам как си го представяте. Единия ще гони, другия ще бяга, единия ще рови, другия ще крие, или двамата ще дадат един срещу друг, като в уестъра ще се гледат в очите и ще чудат кой пръв ще посегне към наказателния кодекс. Но има много по-ясно и лесно решение. Става дума за промени в наказателно-процесуалния кодекс, за които съм ви говорил многократно, за които сме ви обяснявали и предлагали многократно и които ще позволят отказа от образуване на производство да бъде контролиран от съответния съд. COVID-отделенията във Варна за тежкоболни пациенти работят на ръба на капацитета си. В същото време все повече са пациентите, които се нуждаят от интензивни грижи заради осложнение от инфекцията. Заети са всички легла за интензивно лечение в многопрофилната болница Света Ана и Военноморската болница. За последната седмица регистрирани на територията на област Варна от COVID-19 положителни случаи са 1262, т.е. набелязваме спад в сравнение с предходната седмица. Починалите обаче са отново 65, като се запазва броя на случаите. Забелязва се тенденция за увеличение интензивни случаи, т.е. дори да са по-малко заболели, тези, които се нуждаят от интензивно лечение, са повече. Има и други неща, които застрашават живот. Опасно наклонен блок в Тутракан застрашава живота на десетки семейства. Заради проблем в канализацията, панелната сграда се е наклонила с около 40 см през последните месеци. За да намалят риска, хората от блока сами организирали воден режим, като ползват вода само рано сутрин. В блок Възход в Тутракан живеят 150 семейства. Наскоро установили, че част от основата му потъва. Хората са притеснени и за живота си, и за домовете си. Необичайният пукот 24 часа в денонощието, който се чува, стреса си е голям. Мен живота ми е минутка. 2 лева да останат в семейството, 2 лева отиват за апартамента. Оказва се, че блокът пропада заради некачествено изградена канализация при построяването на жилищната сграда преди 40 години. Под блока основите са компрометирани от разлива, който се прави от отпадните води. Заради проблема много от семействата напуснали апартаментите си, а останалите организирали строг воден режим, за да намалят риска. 6 месеца без вода, пускаме се за половин час вода, колкото, за да може да се измием очите и тялото от тази пандемия. След като потърпевшите подали сигнал, Комисията по бедствия и аварии им отпуснала 700 000 лева за укрепване на блока. И се надявам до месец и половина да имаме избран изпълнител и веднага да започнем укрепването на блок Възход 1. Хората от блока се надяват времето през зимните месеци да не затруднява строителните дейности и проблемът да бъде решен бързо. Снежен ад в Япония. Повече от 1000 коли и камиони се оказаха блокирани на една от основните магистрали в страната. Шофьорите получават храна и топли напитки. 3 души са откарани в болници. Дебелата снежна покривка затруднява усилията на властите в опитите им да стигнат до блокираните шофьори и спътниците им. Най-малко 10 000 домакинства около основния път, който свързва Токио и Ниигата, са без ток. Работи се по отстраняването на най-тежките аварии. В следващите часове синоптиците очакват още валежи, а за засегнатия район нови 40 см сняг. Премиерът Йошиде Суга свика спешна среща на кабинета.
Остават само няколко часа Европейският съюз и Великобритания да се договорят за търговско споразумение от 1 януари до година. За това предупреди по време на дебат в Европейския парламент главният преговарящ Мишел Барние. Евродепутатите гласуват днес и извънредни мерки като част от подготовката за възможен сценарий без споразумение. Европейският парламент постави краен срок до неделя за постигане на споразумение. Ако той не бъде спазен, няма да има достатъчно време за контрол и ратификация на текста, смятат евродепутатите. Барние изрази съжаление, че през юни Лондон е отхвърлил предложението за удължаване на преходния период. Преговорите продължават и днес в Брюксел. Проблемните области си остават риболовът и въпросите, свързани с лоялната конкуренция. Великобритания иска да запази своя суверенитет по отношение на рибарството и да контролира достъпа до свои води. Ние приемаме и уважаваме тази позиция, но ако Великобритания реши да затвори своите води за европейските рибари, Европейския съюз трябва да има право да реагира и поиска компенсации, като ограничи достъпа на британски продукти до европейския пазар и по-специално на рибни продукти. Феновете на американския актьор Морган Фриман през годините най-често са му задавали въпроса защо носи обици. В профила си в Инстаграм Фриман най-накрая отговаря, че ги носи, защото обиците струват толкова, че ако умре на непознато място, парите ще стигнат за ковчег. По същата причина са ги носили моряците, по същата причина ги нося и аз, добавя още актьорът. Сега следва предаването още от деня с Надя Обретенова. От мен приятна вечер.